Здравейте, скъпи съотечественици! Знаете, аз живея в един квартал до Париж, казва се Антони. Искам да ви кажа, понеже живея между много националности, много етноси, много хора от цял свят, искам да ви кажа кои хора обичат и уважават, обичат е силна дума, но уважават българите и кои хора се чудят как да притикат българи. Да ги измамят, да ги завъртят, да ги окрадат, ако могат. Въобще, кои стават и кои не стават спрямо нас. Вижте, тук съм. Тук съм до метрото. Да, ще вляза малко. Тук по-назаве ще ви дообясня. Значи, етносите и националностите, които уважават българите като българи, са турци от Турция, араби, африканци, хървати, поляци, словенци и румънци. Етносите, които не харесват българи, които се пробват да притикат българи, няма значение по какъв начин, и ги мразят, това са на първо място слагам руснаци, арменци, грузинци и всички руски републики, включително. Той ви го казвам като човек, който живее между много националности. Той ви го казвам като човек, тук съм в метрото, който е от 10 години между чужди хора, между най-различни националности и всеки ден се среща с най-различни националности. Значи, арменец, грузинец, руснак, азербайджанец също. Уния там, руските републики, бягайте от тях. Това са гадови мръсни. Руснаци. Видяхте ли? Вижте как влизат. Метрото. Метрото влизат без билет. Виждате ли как става? Това са хора, които тия бяха от някакви руски републики. Аз ги чух и там малко по-нагоре да дрънкат на руски. Той са гадови. Хората, които не обичат и не уважават и винаги могат да помогнат на българин, това са, казвам за втори път, турци, африканци, араби, поляци, румънци, словенци и хървати. Това го видях на живо. До някъде португалци. Португалците. До някъде обаче. Не всички. Така. Тъй, че те с руските републики и тъс скапалата Русия и всички сателити около тях си ги избити от главата, всички мижеви републички покрай тях си ги избити от главата, защото те не ни харесват. Те ни мразят, те се чуят как да ни притикат. Това е реалната истина. Това аз го наблюдавам от 10 години.
Той не е вчерашно откритие, това е следствие на 10 годишно проучване тук между хората, разговори, срещи, вземане, даване, въобще какво е точно. Най-големият проблем на българите и българския народ са гнусната руска, бушменска гадост, наречена Съветски съюз, Русия, плюс скапаните републики. Всичките до една. Това е проблема на българите. Хипотетично, ако тези масти ги няма и не влияят нито на изборите ни, защото сега последните избори се усети много силна намеса на Путин, на путинския режим. Хипотетично, ако се намеси, те направо подариха изборите на русофила Радев. Хипотетично, ако Съветския съюз не съществуваше и руската сган, България ще да бъде по-голяма от Испания. Първо и второ, хората ще да бъдат много по-осъзнати, много по-истински, много по-здравомислещи и много по-стойностни. Нямаше да има такъв разпад, такъв разкол и това дъно, на което в момента е България. Това дъно е въз основа на руско-съветската 45 годишна окупация преди до 89-та година и сега идеологическите атаки на съветско-руския режим и платените тролови, които работят за руската сган. Платените и то сериозно платени. Не си мислете, че всички, които хвалят руската сган, я хвалят от сърце. Хваляте срещу пари, хваляте срещу заплащане. Такива продажници, такива масти са готови да ва продадат и вас, държавата си, държавата ни. Тя вече е продадена. И да убият целият български род. Затова ви призовавам от 21 нататък всички здравомислещи хора, българи, да се абонират за всички YouTube канали на Кольо Китаец, където и да ме видите, няма значение как се казва канала, и да се организираме в български емигрантски съюз. Защото времето изтича. След 6 месеца ще има нови избори. Радев няма да донесе нищо добро. Радев ще узакони олигарсите, ще им даде спокойствие и те ще могат да мачкат, докато прогоните последния българин. Докато и последния българин им стане роб. Докато накрая напълнят България с бушмени от съветските републики, с пакистанци, с някакви там от къде беше Мала Азия и въобще всякакви гадни. Няма кога да се бавим. Те първа работа започва. Обединете се в Български емигрантски съюз. Всичко друго е без никаква алтернатива. Да може след 6 месеца ние да пометем руското статукво. Орувар от свободна Франция с вас беше най-истинския българин Кольо Китаец.